това спаси Ела. Избрахме името не случайно, защото всяко пето дърво на планетата се отсича за направата на хартия. Само за последните 20 години употребата на опаковъчна хартия, включително и такава за хартиени торби, се увеличила между 2 и 3 пъти. И всичко това заради удобството да отиваме на пазар без торба. Затова казваме, че всеки път, когато посягаме към еднократна торба, ние посягаме на природата. Затова носи своя собствена торба и помагай на природата. Когато те попитат за торба, просто кажи: не, мерси, нося си.